Послание 1. Пукнатините във вашата планета. Дойдох този път не за да ви насърчавам с красиви думи и да пробуждам духовните ви копнежи, а за да стигна до вашето ежедневие на собствения ви разговорен език и да хвърля светлина върху това, което си причинявате на телата, живота, взаимоотношенията и планетата си като цяло. В момента съм особено обезпокоен за вашите мисли, които пораждат думи, а те от своя страна действия. Хора от всички раси и култури. Чуйте ме. По-голяма част от мислещите сред вас разбират и признават, че научните технологии и широко разпространената индустриализация постепенно убиват планетата ви. Но кога ще се събудите за още по-жизнено важното и завладяващо осъзнаване, че мислите, думите и действията, продиктувани от егото, са също толкова разрушителни за нея, тъй като са енергийни форми на съзнание, точно това, от което е създадена и самата планета. Целият ви свят не е нищо повече от една гигантска енергийна форма на съзнание, съставена от милиарди индивидуални форми на съзнание, които извират и се основават на празнотата на всемирното, бихте могли да го наречете Бог, еволюирали от привидна пустота до сегашното си състояние чрез вашите собствени желания и копнежи. Затова трябва да се опитате да разберете, че когато всеки ден вливате личното си его-съзнание в своя свят чрез мислите, думите и действията си, изпращате енергийни форми, които са напълно противоположни на законите на всемирното. Така помагате на милиарди други хора със сходно мислене да създават разрушителни сили в пряко противоречие с източника на всичко сътворено, всемирното съзнание, което е в основата и поддържа цялото съществуване. Ето защо образуването на пукнатини в структурата на вашата планета е неизбежно и хората са подложени на торнада, земетресения, наводнения и виелици. Всички те са физически прояви на нарушаването на всемирния закон, всемирната любов, направляваща вашия свят. Това означава ли, че божествената любов ви е била отнета? Не. Няма такова нещо като наказание от Бога, защото няма такъв индивидуализиран Бог с човешко мислене. Това е един мит, който трябва да бъде заличен от умовете на хората. Вашата планета и самите вие сте били индивидуализирани и сте произлезли от всемирното съзнание, а то само по себе си е законът, който постоянно повтарях, докато бях на земята. Законът за вярата в добро и зло. Законът за убедеността. Това, в което наистина вярвате, добро или зло, или към което сте безразлични, в крайна сметка ще се прояви в живота ви. Така че считайте се за предупредени и използвайте знанието от този извор, за да се освободите от най-разрушителното съзнание във вашия свят – его-съзнанието. Ходенето на църква няма да ви помогне. Неделните богослужения няма да ви освободят. Единствената ви надежда да се избавите от егото и разрушителното за вашата планета съзнание е да следвате Христовия път. Пътят, който лично аз следвах, и начинът, по който живях след пълното си просветление в пустинята. Просветлението, което ми позволи да се върна в Назарет и да започна нов живот на изцеление, проповядване и контрол на елементите. И тъй като моето учение беше в пряко противоречие с юдейското учение на възмездие и един отмъстителен Йехова, в крайна сметка бях разпнат. Всяко друго обяснение за смъртта ми на кръста е фалшиво и напълно невярно. Преди тези 6 седмици в пустинята на Палестина бях мързелив, не храни майко. След просветлението си станах единствен пазител на тайните на съзиданието и творчеството. Този период е подробно обяснен в писмо 1,
а моето пълно трансцендентално възприятие на истината за самото съществуване е изложено в писмата ми. Тези писма се предлагат безплатно на всички, които имат волята и коража да вървят по моя път, Христовия път, който в крайна сметка ще ги отведе до просветление, свобода от егото и до небесното царство. Ако просветлението може да дойде по различни начини, като зашеметяващо преживяване, което незабавно преобразява възприятията ви за източника на вашето същество и старите ви интелектуални разбирания за вашия свят. Истинското просветление е прилив на божествено съзнание във вашето човешко, което никога няма да загубите, което преобразува завинаги отношението ви към вашия Създател и живота ви като цяло. Просветлението може да дойде и чрез упорито изучаване на моите писма, като кратки моменти на необикновени прозрения, малки озаряващи лъчи светлина, които ще проникнат в ума ви и ще изместят фокуса на вътрешния ви поглед. Ще почистят обектива, през който виждате света и преценявате валидността на всички мнения и вярвания в него. Постепенно ще изхвърлите илюзиите, които са ви заслепявали преди, и ще откриете, че вече владеете мислите и действията си, а това води до пълнота и цялостност на всеки аспект от вашето индивидуално същество. Да вървите по Христовия път, както е посочено в писмата ми, е работа за цял живот, която директно ще ви освободи от тревогите и лишенията. Докато четете, ще откриете в тях моето присъствие и моята любов.